Ако ме позволите, ще започна малко по-отдалеч. Живота на съвременното общество е немислим без достъп до информация и без ползване на информация. Тя е нужна за вземането на решения, мотивира и трансформира човешкото поведение, допринася затворението на нови знания. Не случайно през последните години в поведенческите науки се появи един специфичен термин – травма от липсата на информация. Ето защо е толкова важно да притежаваш информация, да създаваш информация, да разпространяваш информация. И в този дух наистина преди 5 години Медицинския университет Варна взе мъдро и прозорливо решение да създаде университетска телевизия. За мен тя не е просто електронна медия. За мен тя е едновременно и работилница, и ателие. Тя работи с ум и с умела ръка за създаването на учебни, научни, новинарски продукти, които изпипва, извайва като художествено произведение. Възхищавам се искрено от професионализма на екипа на университетската ни телевизия. Поздравявам го с 5-годишнината и му желая многохиляден и устойчив зрителски интерес. Още много успешни петилетия с безоблачен ефир. На добър час, колеги!